3 момичета от дома за деца, лишени от родителски грижи в Асеновград, вдигнаха на крака полицията и местните власти в града. Те обвиняват възпитател и охранител в дома за побой и тормоз. Според директора на институцията обаче, това е поредният опит на девойките да манипулират по-възрастните от тях. TV7 не за първи път е в домът в Асеновград. Малко преди Коледа екипът ни подари лакомства на обитателите му, но тогава никой не се оплака от лошо отношение. 13-годишната Катрин и 14-годишните Надя и Марина се запознават в дома за деца, лишени от родителски грижи Таньо Войвода в Асеновград. Надя, която е родом от Бургас, идва през октомври миналата година. Признала, че година преди това е живяла на улицата заедно с по-малкия си брат. Нито ден през живота си не е ходила на училище. Другите две момичета са в дома от началото на тази година. Те са от Пловдив и Стамболийски. Те са проблемни. Системно излизане без разрешение, ненощуване в институцията. Съответно, ние като институция предприемаме необходимите мерки. Може да се види, че почти ежедневно е сигнализирана полицията. Както се казва, те дигнаха ръце от тях. Моля да ми простите, няма повече да правя така, е написала Надя след поредното си провинение. Час по-късно обаче отново прескочила оградата на дома, за да отиде към ромската махала на Асеновград. Именно там преди 2 месеца била изнасилена. Тартор на групата обаче е 13-годишната Катрин. Те са доста манипулативни, както казах, аз разговарям ежедневно с тях във връзка с тяхното поведение. Виждам, че обикновено винаги различни версии се предоставят. Едната обвинява другата, защото по принцип излизат заедно. Така че и трите съответно имат и възпитателни дела. Институциите в града скачат, след като момичетата се оплакват в РПУ Асеновград, че охранител и възпитател в дома ги биели. Твърдят, че за назидание били затворени цяла седмица в медицинския изолатор на сградата. Ще се провери, след като вече тези момичета пущат някакъв сигнал, но честно пак казвам, все пак трябва да се наблегне и на тяхния интелект. Комисия, назначена от кмета на Асеновград доктор Христо Грудев, ще търси истината в случая. До тогава Надя, Марина и Катрин ще останат в кризисен център в Пловдив. След това обаче пътят поне на едната продължава към специализирана поправителна институция. Продължава разследването на случая с 3 малтретирани момичета от дома за сираци в Асеновград. По разпореждане на районния прокурор, 3 деца са изведени от пансиона и настанени в кризисен център в Пловдив. В него те ще останат 2 денонощия, след което ще бъдат преместени в защитено жилище. Момичетата обвиниха 4 възпитатели, един от охранителите в дома, че са ги държали цяла седмица в изолатор, удряли ги и ги обиждали цинично. Децата са били изваждани от изолатора само вечер по 1 час, за да се нахранят и отидат до тоалетна. Кметът на Асеновград Христо Грудев разпореди проверка по случая, тъй като пансионът е общински. Той се закани, че виновните ще бъдат дисциплинарно уволнени. Утре сутринта Агенцията за закрила на детето ще влезе в дома, за да започне проверка. Възпитателите, които насилствено са лишавали децата от свобода и са ги тормозили, могат да получат до 6 години затвор.